Здравейте хора от YouTube, аз съм Върклака и сега снимам на Майнкрафт. Така, сега ще ги бия всички. Окей, сериозно нямам перо. Така, така. Чест! То се до мен, Девета е страна пещера. Лоша работа, пише. Докато се наканя да джъмпа, аз умрях. Не чакай, мърк. Окей, хора, това може да е края на клипа. Много беше кратък, беше само една игра. Новия клип бях снимал, така мислех, но не съм снимал. Така, и това е края на клипа. Да ви харесало видеото и чао.